наистина виждаме един много интересен матч, макар че между двама боксьори, при които разликата във възрастта е 14 години. Киркор Киркоров, световният шампион, втори на световното първенство 93-та година, първи 91-та в Сидни, европейски шампион, много титли има този човек. Той направи и много силна серия при професионалистите, с 11 победи, нито една загуба в началото на своята кариера, после се разкореба, реши да се отказва. Всичко до това, което той изпълни обаче в силните си години в своята професионална кариера. Той тогава живееше във Франция. Всъщност той живее и днес там. И продължава да се боксира. На 41 година самия той ми каза преди матча, че продължава да тренира с почти същата интензивност, както и преди, но тренира самичък, само с кросове, с бой, с сянка. Не му се влиза в залата, аз го разбирам. Какво ще кажеш ти, Марто? За този повод. По този повод разбирам го, Набора, че в залата е доста тежко, но все пак той поддържа. Сега просто може да гледаме как води боя, както коментирахме за предните срещи, преди нас как се води боя. С предна ръка, как се опитва под подготовка на атаката, финти, но все пак малко не вижда ударите, може би. Самия Киркор ми каза, че тренира в мачовете си. Той често прави мачове. Почти всеки месец има там професионален мач, в който той участва. Тук ми се иска да много задълбахме с Киркор. Неговия съперник е също много добър боксер. Той е европейски шампион за юноши 99-та година. На 27 години направи 5 мача тук при професионалистите. Има 3 загуби от тях. Обаче той е от Ямбул. 15 пъти Калоян Кючуков е бил шампион на България при юноши, старша, юноши, младша възраст и при мъжете. Кючуков притежава много рязък удар с дясната ръка. Виждаме как пуска апрекътите, добре ги вкарва. Виждаме как в момента хубаво вкара едно дясно круче. Направи ми силно впечатление това, че двамата твърде приятелски разговаряха един с друг преди мача. Просто седяхме на една маса, но в тона им лишеше известно напрежение. И това напрежение вече дава своя израз друг в мача. Виждате, че двамата не си пестат силите ни най-малко. Тук ми се иска да кажа, че един от най-хитрите, най-интелигентните боксьори, които съм гледал, българи, това е Киркор Киркоров. Той беше пестелив по отношение на ударите. Удръжа точно тогава, когато трябва, когато удара може, с него може да реализира и точка, а освен това и изключителна защита. Чета причина защо Киркор продължава да живее във Франция, макар че изглежда, че там му харесва много и аз си мисля, че неговите родители, Михран Мануков, мой личен приятел, с който съм изкарал 2 години казарма в ЦСКА, толкова стар съм вече, ще трябва да се лиши още дълго време от своя син. Трябва да гледа предната ръка Киркор на противника, защото го изненадва с тези леви апрекъти, които ги бие директно. Значи на 41 години Киркор би трябвало да играе с единични двойни удари, да е по-икономичен, по-средчен. Той го прави до момента, да виждаме. Прави го. Аз мисля, че той продължава да се бие много тежък удар в слабините на Калоян. Да, наистина можеше да се направи една по-сериозна забележка, дори едно предупреждение. За първи път. Но аз си спомням за този неприятен навик на Калоян още от неговите аматьорски години. И това беше една от причините той да не замине за европейско първенство, тогава когато спореше в категория лека, заедно с Милен Влахов, русенлията. И тук ми се иска да кажа нещо, просто ще бъде грехота, ако се лишим от него, че Руси има една страхотна школа. За съжаление, голяма част от тези боксьори са вече ветерани, като Георги Гарвалов, покойни днес, както и Силви Николов, Алексей Василев, също един български национал, и неговия син, който е и промотор на днешната гала вечер, Милен Влахов,
Беломорски, тук Павел Сяров, един европейски шампион за юноши, Дянко Добрев и още от 50-те години един страхотен боксер, за който за съжаление само съм слушал, това е Васил Борисов Въсето, Борислав Андреев, Вели Ахмедов. Толкова много боксери е дал Русе и аз се надявам, че ще продължава да дава, защото виждам тук и подновена традицията да тренират много. Залата е половината пълна от истински боксери, тези, които поне 2-3 пъти в седмицата са в залата или на Алексей Василев, или пък на Илия Сяров. Не случайно тук е и европейската шампионка, вече при жените, Деси Даскалова. И година преди това европейска шампионка беше и русенлийката Грета Георгиева, ако не се лъжа. Бояджиев спомена да използва по-често левия прекът Киркор. Страхотен боксер. Страхотен, страхотно. Можеш ли да си представиш? Боксер на 41 години. С каква гъвкавост, с какви умения изпълнява той апъркътите? Както левия, така и десния. И ето, че това повтори. За втори път се случва това. Добре реагира и Венци Николов. Прави му втора забележка. Не би трябвало да продължава. Калояна вече при професионалистите трябва много да внимава. Едно такова... Спомняме си голота Ридик Бол стана страхотен бой на ринга. Заради тези страхотен десен прав долу в трупа на Киркор. Аз не мога да не се възхита на бързината, с която действа този Киркор. Сякаш е на 20 години. Биологично млад човек. Той. Да. Забави този път съперката. Но мисля, че след това го направи двоен и двата удари ги пласира. Сега кой държи от двамата и това е трудно да се каже. Това е трудно и двамата са опитни, да. Просто... Да. Трудно може да се каже кой е по-виновен. Заблуждават рефера. Кичука държи в момента. Държи Кичука. Нормално. Има го и това в играта. Точно такова. Страхотен. Ето това е Киркор. Ето това. Видяхте ли как за миг го задържа за така. Секунда, увлече го след себе си. Го... Откри се през това време Калоян и десен прав в главата. Калоян има много пъргави крака. Винаги ги е имал. Много добре придвижва той краката си настрани. И двамата стоят много... Да. Абе, истински много боксери. Истински боксери си и двамата просто правят много хубав матч. Заслужават адмирации. Ето, виждате как Калоян по десен крос отгоре над лявата ръка на Киркор кара. А как мислиш това, че е определен този матч да бъде 4 рунда по 3 минута, а не 8 рунда по 3 минути? Кой е виновен за това? Кой е причината за това по-точно? Вижте, сега, аз не мога да коментирам, защото все пак има организатори, има менеджери, които решават как да протече матча. Но все пак... Аз мисля, че съображенията са били колкото на Киркор, толкова и на Калоян. Калоян е на 27 години, но ми се струва, че той не е добре трениран. Поне от... Браво! Страхотен десен прав на... Много, много добро чувство за дистанция имал след това Киркор. Добре се държат и двамата, вече в последната фаза от матча. Виждаме ги, че и двамата все още на пръсти. Няма тази мечеща стъпка, която е типично за боксьори, чието крака са налети вече с лово. Правим от чест на Киркоров, но тези